Но аз искам да използвам трибуната ви да се обърна вече към Американското посолство и към западните посолства. Да не си затварят очите за пореден път какво се случва в държавата. Нека не се правим, че се случи, че това е политика. Нека не се правим на леви и десни русофили и русофоби, всичките, и да се изживяваме на каквото не сме, а просто да ни помогнат не с вербални декларации, които пускат за разни фондации и какво ли не, а за реални резултати да се намесят в нашата, ако трябва, вътрешна сигурност, ако се налага, но хора от властта да отидат в затвора, защото ако се продължи по този сценарий, просто сме на път да станем проруска република отново. Хората започват да отвръщат глава от този тип политика, от начина, по който се прави. Не от демокрацията, от начина, с който се компрометира демокрацията. А тя се компрометира точно от такива лица, които са назначени да я компрометират, като целуват ръка на Запада, а в същото време сърцата се им не